Сборникът с разкази по Панагюрски на Дида Гемиджиева беше представен на 1 април в Народно читалище Виделина 1865. Организатори на събитието бяха Lions Club Панагюрище и читалището. Вечерта започна с песента «Купнеш» на Маргарита Хранова в изпълнение на младия музикален талант Евгения Ангелова, възпитаничка на музикалния педагог Жана Рейнова. За 7-годишната си история Lions Club Панагюрище е реагирал адекватно на нуждите на нашия град. Участвал е в осъществяването на важни обществени проекти, подпомагал е талантливи деца и творци. Затова клубът спонсорира издаването на книгата по Панагюрски на писателя Дида Гемиджиева, каза президента на Lions Club Панагюрище доктор Катя Симеонова и подчерта. За нас, като панагюрци, които се гордеят с богатото си историческо минало, е важно в този динамичен и несигурен свят да имаме един остров на спокойствие, който да ни помага да се заредим емоционално, да ни държи здраво стъпили на земята, да ни свързва с здрави корени, каквито са родовите корени. За нас, като панагюрци, възраждането не е свършило през 19 век. То продължава и днес и ще продължава винаги, докато има хора, които да поддържат духа на родолюбивите ни деди. Такива сме всички ние, които днес тази зала с гордост ще се насладим на богатството на панагюрския говор. Авторката Дида Гемиджиева сподели, че се чувства развълнувана на тази сцена, на която не е била от далечната 1963 година, когато изиграла ролята на девойката Калина в постановката като Извор чист, поставена от Яко Милков. Причината да напиша този сборник са самите читатели. Разказът «Ние сме си роднина» предизвика одобрението и овациите на публиката при представянето на речник на панагюрския говор, каза Гемиджиева и допълни. Аз съм пенсионерка и имам свободно време в излишък, но не мога да стоя с празни ръце и глава. Разказите написах бързо и с лекотата на кореняк панагюрец, творческа дарба и познани за сюжет, интрига, за връзка и развръзка на повествованието, за композиционната рамка на разказа и неговата кулминация като прозаичен вид, т.е. с умението на писател. Прототипите са взети от реалния живот. Някои познавах като малка, други са били познати на мама и тата. За един писател е важно да познава лично, за да е правдив и убедителен, както мястото на действие в творбата, която създава, така и типичните черти на героите, макар и те да не фиксират дадени реални човеци. Надявам се в този сборник да съм предала характера на панагюрица и неговата реч такива, каквито бяха през моя съзнателен живот от втората половина на 20 век до днес. И чрез спомените на мама и татко през 30-те, 40-те и 50-те години на миналия век. Лесно нарисувах илюстрациите в книгата. Авторката вече беше нарисувала образите. Аз трябваше само да ги контуря, сподели художникът на корицата и илюстрациите, художника Стайо Гърноев. Панагюрски самодейци представиха част от разказите, включени в сборника. Стоян Цацов прочете Робинзон. Историята за Шльоко представи Стефан Рапунджиев, а Магдалена Джолова разказа Дунка. Гората ми прави път, карилюшкам са, отисън, наквасил главът. Леко ми е на душът, нека слушат буките и растето новата песен. Аз от как съм се родил, се бродяга съм си бил. Се бродяга съм си бил, авараму. Ма никой ти не казва, що е то. По нашему, като че ли е, свобода. Панагюрище нема индийци да пита чивяк. Циганете уса правят на индийци, ама си знаят само чае, шукарие и женолята се слагат бенки между веждите. Слязох от Бодбунай,
само да гледам филм. Всички се бея юрнале към чершия, що народ. От Лишевото здание и Кържановия дигян до калкана на кооперацията, дето зяпа филма за бродягата. Убав филм. Народа плаче и саили. Повече реве. Гората шуми, главата шуми. Иде ми да прегръщам и пея. Що не сряшна сега някоя мечка. Ще е цункан право в устата. Ама, дали ще ще? Чуперик чивяк съм. Ама ми се чепи пето. Имат ма за зевзек и окумуш да си правят базик на смен. Ама ме уважават. Не съм като евреена, танкулева ърба, нито като еврейките. Дебела свинка. Да, възмисичко и тантулево е телослужението ми. Затова ми вика Члоков. Да. Масни им със сърта. Не, че го приемам прякора, ама... Ей, не съм като смутаняка, дънгалака, дето се носи като вампири. Аз съл ангел се в черно. Аресват ми светлите дрехи. В бело и в бозо. А, може и в турунджило, е. Като са на Кипра, в Света неделя, така, а, и сляза в долната чершия, кой ма сряща, се ма е поздравил. Добра среща! Добра среща! Ма зад гърба ми викат се Шльоко. То не всяка кратуа се досяща как да се създаде впечатление. Аз го мога. Кофелинка ми не е празна чотура, ена. Да, не е празна чотура. Нито па е зелен пипон. Може би е рапон. Кога тръгна за чершията да се конощиша с еренки, заобикалям оде въшлюви. Да ма види повече свят. Питаме фурийката оти заобикалям оде въшлюви. Вика ми, оде въшлюви на пазар, оди наш Тодор, за това. Ааа, сящам се! Дума тя и са юрва да пита маджира, като даскал да освети. Прости, Господи, на невинната душица, дето пипката е изпила, а кълата и мозък нема. Не ма касава, че са бъбрат ората. Ма нали съм мома за женене? Друго си е да ме аресват, че съм мазна като мекиц, а не бабичосана като оная вейкя бунда, да е дунеш шападне, ексики капелата. Носи се като софишка кокона, па са не види на що мяза. Джонголете и като клеч. Дълга като върхина и слаба като чилс. Роклета и висе като на закачалк. Обула танкове уж по модата, а са не види, че е права дварлина. Гаче ли е на струци. Сляз бундудата цалуна. Той капела носи, че е редка косът. Я моята? Същинска конска грива. Префирия газилва. Оскомняват ми зъбето, кога е вида. Плоска като петора. Същинска плескуда. От тях терпи пък бил да се не еде по-много. Не било здравословно. Нали е докторска щерка, нека не еде. Нека пробира. Па ще вида кой ще еземе тая клощ. Кош трябва. Тя ще ме обелесва, че съм дебела. А кога ме срещне, ме издеветисва, как ми е гладко лицето. Нейното е неумно, оти са зенкьори, не са рана добря. Нус като човка, изпосталяла и с мужорясала. Кой ще арес? Да ще комшичето къно да я вземе какъвто е лосманин, ще се си лика парлик, дъргеле и двамата. О, чуда са аз кого да взема. Кило Цони ще ме слуша.
и ще ме гледа като писано яйце. Ама извей плява и е по-кръп от мен. Мама вика да взема таз окоча от я касапин и ще ме рани съде смръв. Тате ме кандърдисва за ганчо за тикола от я крачмарин, та са чуд. Още съм малка. Добря си ми е дома. Ем си ям на поразия, ем си лягам с кокошките. Ем немам свекърва да изсуя диванче праз, да им мълча като мунек и да се правя напроста като овса, та да изадигам. Ще си взема кирч, че ще ма тури на педестал и ще ма има за царица. Нема си майка да ичина метане и да я зяпам зъркелето. Да се пукне бунда, оти не е дунда като мен, да я ресат ергенете. С тих поздравиха Дида Гемиджиева нейни приятели и верни читатели, сред които Стефан Илков, поетът Иван Станчев и Михаил Гунчев. В края на изпълнената с добро настроение първоаприлска вечер стана ясно, че на Дида Гемиджиева и предстои да издаде още две нови книги. Седма книжка от поредицата «Здравей, хлапе», получила финансиране по общинския проект «Панагюрище, духовност и творчество в едно». И стихосбирка за възрастни «Възлописи», за която авторката очаква да получи финансова подкрепа от дарители. Присъстващите на представянето имаха възможност да си закупят книгата по панагюрски и да получат автограф от писателката.